Здравейте! Днес с Габриела ще снимаме предизвикателството "Гримирай се с червила". Ето ги червилата. Абсолютно всичките. и това е огледалце. И огледало, с което ще се огледам. Така. Вързала съм си косата, за да не нацапам нищо от нея. Аз не съм, но аз ще си къпа после, ако си нацапам. И така. И така. Продължаваме. Започваме. Започваме сега Да се гримираме. Да, с червила. Така, започваме. Първо ще сложа нещо като очна линия. Така. Добре, ще сложа това тогава. Ще... Ей, аз си го взех. Еми, ти ми взе и това и всичко. Айде. Как насветява. Вижда в клипчето. Така, аз ще поизчакам малко да си сложа очна линия. Габи! Ма ти си сложи очна линия. Да, на едното око. Това е. Може би не виждате. Хубавата ми очна линия. Подчертаваме очите. Да знаете, ще се направим зверове, но долу в коментарите искаме да напишете коя е била по-красива, В кавички. коя е била по-грозна и коя е победила за вас. Кой е победителя? Демек. Очната линия ми харесва. Ще удължа. Аз ще се направя натурална. Ще сложа много очна линия. Не трябва да прекалявате с натуралното, но аз много обичам да показвам, Да се червира. да показвам истинската ми страна. Но това е тя. Това ми е моята очна линия. Я дали само да се огледам. Така, сега аз сложа кафяво. Аз ще сложа този цвят за подчертаване на кое? На носа. Започваме от вежите. Така. Абсолютно целият нос. Така. Оле! Да подчертаете. Може и мустаците малко. Ти имаш все едно мустаци, Габи, на устата. Ще подчертая и брадичката. Сложа руж. Да, ружа е най-важен. Да, за най-наситено го сложих. Това червило ми свърши. Така, тук ще си украсим очичките. Ще ги опънем. Ще сложа и челото. Да, защото имаме акне. Малинени очи, ако искате да имате, сложете си. Така, дай ми за мен за очите. Стигате! Ама няма какво друго да сложа на очите. Габи! Аз ще сложа на челото. Ето това. Но ще напиша, примерно, сърце ще направя. Знаете, много е трудно измиването. Много, наистина. И олещче Аз за на гушата... отстрани. Не. На брадичката сложах ли си нещо? Не. На брадичката ще начервим с това. От това мисля, че не съм слагала. Ще подчертаем. Ето как мажу. Ще извиня някои чури от косата си. А тук може... Да съм, че мерише гадно. Да, знам. Но е много хубаво. Да, на устите са ни хубаво. Само на устите. Ето ме мен.
Готова ли си? Не. Това те питах. Мале. Очертаваме. Моля ти се по-леко да не ми смесиш червилата. Нещата. Смеси вече, Габи! Дай да си го видял. Готово. Под очите. Да, ако имате кръгове, може да ги зачертаете с ето този моят цвят, защото той... Габи, всичко е пред тебе. Хочу да не лети обаче на очите. Ето без блести вече. Моля ти се направо! Опът съм по-грозна вече. Бакен Барби. Така, аз съм... това не съм го използвала. Да, бе, хич. Не използвах за очите. Най-важните. За веждите ще го използвам. Ето така ще подчертая веждите. Така, хоп. Опа, и съм готова. Да се видя. Габи! Дай само да се видя веждите. Веждите. Ау! После! Ударих се. Аз на нос обаче нищо не съм се срепала. Ти понеже видя от мене са. Да бе, сложила си. Стига. Сложила си от Baby Ти Lips. си като циганка. Мерси подобно да ти влиза от... Да ми влиза как? Габи, стига! Сложила си. Да, което не се вижда. Съжалявам, не можеш да ги отмесваш. Много гадно. Не ми гледай така. Да го стриеш, няма да го качваш. Що? Постоянно се караме. Ти ги смесваш. Ти ги смесваш. Къде? Тук си го смесила. На устата си го сложи. Слепок. Да. Да. Това... Тъмното не се смесва. Тогава аз искам тъмното да сложа. Върху е това. И после тъмното ще блести. Аз ще го изтрия. Не става така. Няма да го качваш. Ще го кача. Няма да го качиш. Стига бе. Ето това ми е завършения вид. Ние така си те караме. Да, долу в коментарите напишете коя била по-грозна. Ти естествено. Абонирайте се, коментирайте и... Просто нагоре. Да, и чао!